Здравейте, аз съм Симеон Симеонов и продължаваме с видеята за JavaFX. В днешното видео ще ви покажа как да си добавим лейбъл към нашия графичен интерфейс. Но нека първо да видим какво сме направили до момента. До момента направихме един прозорец, в който вече можем да градим графичен интерфейс и добавихме един бутон. Сега нека да добавим и лейбъла. Това става като извикаме неговия клас. Ще го кръста с името L за по-кратко. И ще го импортнем. Тук сега ще му зададем текст. Обаче не по този начин, както на бутона, а ето тук, както ви показах, че може да става. И ще сложим Label. Сега трябва да зададем и неговия parent. В случая root get children at hell и сега вече да стартираме. И ето го този текст тук, лейбъл. Сега, не ви ли прави впечатление, че имаме повторяемост на кода, което е груба грешка. И тук пишем едно и също, и тук също пишем едно и също. Не може ли просто това да го сбием на един ред или някак си да избегнем тази повторяемост? Ами можем. Как? Това ще го изтрия и да не го пиша наново, просто ще го отбия е така тук долу и ще кажа root get children и add all. И тук ще сложим бътъна и L. И сега, когато го стартирам, ще видите, че няма никаква разлика. Разликата е, че ние избягахме повторяемостта на кода, като тези два реда ги избихме в един. Сега да зададем размери на този лейбъл. Това ставаше много лесно. Даже ще го копирам. Ей така. Тук ще сложа само, че е L. И тук ще кажа, че искам да е 580. На 35 нека се седи. Сега, когато го стартирам, няма голяма разлика. Освен, че тук малко ширината се увеличи. Обаче вие не още не я виждате. Да зададем и някакъв лейаут. И теди ще ги копирам. Тук ще сложим L с L. Тук ще сложа само 10. И тук ще сложа само 10. Сега да добавим примерно CSS на този лейбъл. Как става това? Ами казваме L.setStyle. Ето го тук и тук ще трябва да изпишем CSS пропъртитата, които искаме да добавим. Разликата между CSS за уебсайтове, така да кажа, и CSS в JavaFX, че пред CSS за JavaFX трябва да пишем винаги ето това тире, FX тире. И след това вече да изпишем нашото property. Да речеме, какво? Айде един border. Color. Две точки. И тук да изпишем color, примерно, да бъде F2000. И тук да затворим. Сега, когато го стартирам, виждате, че този текст, този лейбъл вече си има border. Можем да определяме и неговата дебелина, неговия стил на бордера, като тук вместо color сложим width, style и така нататък. Можем да добавяме повечето на property, като примерно тук сложим един плюс и пак си отворим кавичките и аз ще ги изнеса на нов ред за по-добра, да не се разширява толкова кода и ще напишем пак FX
тире. Background color. И тук ще напиша, да речем, background color. Е така 3D, защото са модерни 3D технологиите. И тук пак така ще затворя. И сега ще стартирам. И вече нашия лейбъл си има и background, който е ето този свят. Обаче текста, и той е, понеже е черен, и виждате как трудно се вижда. И какво можем да направим по въпроса ми? Ето тук ще сложа още един плюс. Тук пак ще си отворя тези скоби, пак ще си ги неса на нов ред. Е така. Ще си вкарам тиренце FX тиренце и ще напишем текст fill и да речеме ще сложиме FF колко станаха F-овете, още един. Стартираме и ето го, текста вече е бял. Сега можем какво още да зададем тук? Можем да кажем L.SetAlignment и NetBeans го допълни вместо мен PostCenter. Това казва, че текста в лейбъл ще се намира в центъра, но нека все пак видим. Ето го, текста е в центъра. Да му зададем пак един фон. Set font и както е тук на бутона го зададохме, само че този път ще използваме Arial и тук ще сложим пак 22 или 20. Да стартираме и вече нашия текст е по-голям. В това видео добавихме този лейбъл, като ви показах и някои новости, как да си вкараме вече и CSS, как да определяме alignment на текста вътре в нашия контрол. И това мисля да е за това видео, ще се видим в следващите.